Добро утро. Часът е 6:25. Сме готови. Взели сме всичко необходимо. Каски, инструменти. Може би съм се предзастраховал като първо каране. Това е. Днеска ще потегнем от София до Монтана през Петрохан. Малко е хладно. Сигурно глад съм като орангутан. Оме, червено. Разискаме, разбира се, натискаме зума. Сега ще заключиме всички функции. Ready, go! Това се образува. Се паркирам. Вече караме 15 минути, остават още 6 часа и половина, може би 7. Залеза. Си е вела алейката. Ломскоштрасе. За махла, разбира се, не е преди да това. Още правим. Надяваме, че е само до София. Без той си там. Стори ми, че е червено. Ужаст. Като капки бият. О, сме от куча. Скани блъска. Малкото. Много важен момент. Как избяхме локвата! Как има вода на тази камера, бе? Парекси.
Evo. Java. Evo, aš ti ovo majka. Ustaje, brat. A, beš. Ajde. Шетеро. Пефолица. Първата война е спечелена с нещо 7 кучета. С моя приятел. За протокола. Електрошока гони. Ай, братан, дай газ. Добре, че го взех. Остана 98 км. Не остана. Айде, газ. Бомби. Почва да ви писва. Пускай музика. Вече сме в Костинбург. Първият чекпоинт. Къс. Почти час караме. Не го усетих. Много съм нахъсан. Късъл! Там има много колче. Всички монтанчани спират там. Няма да прави изключение днес. Първата почивка. Час караме. Мъгла. Малко стурци ще сложим на каската. И грейк. На всеки случай. Новия аутфит. Много хладно, поне това е оползвано за шапка. И трябва. Пето и започва истинския екшен. Малко изкачване. Лекинко. Айде. Естествено, че как се облякохме, мъглата изчезна. Слънчето дойде. Мъглата остава в хубавия град София. Но мисля да не спирам за сега. Сега ако не ми стане много жега. И със следващата спирка да бъде разклона за Годеч басейнчето. Айде, че има много трафик. Приятна утрина. Чакай. Чакай, Ево ми бе. Ево бате. Бегаш, а? Нещо е него, което я одия 6 май, а? Времето започва да се оправя. Сещам, че скоро ще ми липсват 15 градуса. Някакви пчели има лъска тук. То майно стана, а? Я? Его е. Къси 82 км. Едно леко лаирче идва. Лекинко. Първото предизвикателство. Хубавото е, че после има спускане. Трябва да турнем очилата, че влизат муи. То баир винаги съм си го представил как го спускам.
А сега го изкачваме. Не е толкова лоша сказка. Май съм срамежлив за инфлуенсър. Хората ме гледат. Иначе първия багир над Костинброд. После знам, че има едно спускане. Да, малко. От тогава има време. Трябва да сложим горе очилата, че много муи, много мърси. Тук сме на разклона за Понор. Малко, първия по-сериозен багир изкачихме. Точно 30 км изминати. Всичко е под контрол. След 7 км на Бучин проход ще спреме да пиеме кафенце. Сега слезнахме да сложиме цайса, че почава пече. Сложиме и каската до там. После мога да се слуша музика сигурно и ще сваля. Чай сложа цай, ще съм много грозен. Батюва, бе, замате! Пу! А? Аз ще нахакаме и касока. Излитаме. Наближаваме втори чекпоинт. Чекпоинт за Бучин проход. Или разклона за Бучин проход. За Ковеч. Че вие какво остава? Много мина, малко остана. Монтаня. 68. Ау, изминал съм 30. 30. Караме G-класата на Сузуки. Ето го нашето местенце, бате. Тук ще пие кафе. Бат Геги ще думне кафенце. Аха. Заредна станция. Аха. Тук вече има хора, няма да се излагаме. Хоп. Минали сме няколко километра. Ого. Добре. Няма да показваме физиономията, като слизаме от колелото. Яката работа. Всичко ток. Айде. Малко почивка. Всъщност само нагоре е само катера. Идва големия зор, но на мен не ми е зор. Почна същинското изкачване.
Искам да отбележа, че тук си има велолейка. Караш си. Сега няма проблеми. Времето става перфектно. Освен тия шахти тук, къде може да се провлечеш. Реално приближаваме най-големия завой в Петрохан. И я го знам, бе, аз съм го минавал. И малко пак ме нападнаха кучета, като жекнах и избегаха много бързо. Сега ще видите защо казвам, че е най-големия завой. Пълно пътя ето към дясно. Доста мотористи днеска. Продължаваме. Мислех да мина по историческия път, за да избегна колите и да се наслада природата. В момента си изпълнява една мечта, която е да се мина през пътя Петрохан. Гинци, Минци, всичко там, къде съм го карал стотици пъти. Така че това е. Пътя е ясен. Остават 1000 мили. Мини по-близо, брат, мини. Коли. Иначе супер яко местенце. Съвсем леко пауза да отдъхнат газуга. Птичките пеят. Ключов момент. Хванем исторически път, трябва. О, типа чай излезна. Аз те нажъкам. Така. Също за дали да хванем историческия път или класическия. Но както казах, аз търся класическия път. Коли си има 10 км отпред, отзад 10-та. И казвам, че тук започва истинската работа. Остана 58 км. Не остана, бате. Айде, бате. Макангелес. Има велолейка. Каква красота. Чай да снимам. Чай. Оп. Много яко. Изкачваме. Некъде преди Гинци сме.
Колко преди не знам. Ама и да знам, няма да се промени дистанцията. Гинци има едно спускане и една чешма, където пазят полицайите. Спреме там да хапнем. Чине вече, после идва вече финалния брек и после започва приятната част. Но тогава караме си по велоалейката и те така те. Айде! Ние па фанаме сбора на гинцилата. Това въпрос е да капна ли сандвича и да вкара кюфтенци. Познай. Опа. Принципно си сандвичи имам при положение, че има скаричка. Цените са като за гинци перфектни. 10 лева за това, че няма. Гинци. Доста дълго село. Много приятно. Стига да няма трафик. Това е неписано средата на пътя. Разбира се, изкачваме по гънна среда. А като спуснем вече ще е по-добре. Времето е добре. Хапнахме. Остават около 5 км до върха. Ще ги избутаме. Охо! Последни! И дългоочаквания момент. Най-дългоочаквания момент. Never don't give up. Те това е. Ще видим 12:45, 6 часа точно. Почивките, разбира се. Както казах, пак ще го кажа, тупито ми стана на къс. Тук някъде ще спрема малко. Връх Петрохан най-накрая. Пихме на кафе, така ни се давали. Ние вече сме готови и почваме голямо спускане.
сърце. Аз сме още далечко от Монтана. Се надяваме да размине. Бързи. Снимаш ли, ла? Стигаме. Че е само последните коли да не се качи. С откъсна ръка. Защо не знам. Монтана, дага. Пустрина. Осмо части. Летни метри. Ladies and gentlemen. Въртима хълмото, брат. Почваме да въртиме. Това е. Това ти е играта. Welcome home. Willkommen zu Hause.